Първият фестивал на книгата «Добрините и традициите» ще се проведе във врачанското село Челопек. Двудневното събитие е организирано от Сдружение Книгини и ще бъде официално открито на 30 септември утре в двора пред център Книгини. Ще започнем първия ден с правене на приказни герои от храна. Целта е да могат така хем да се стимулират да четат повече за героите, хем да могат да се насочат към здравословното хранене. И в двата дни ще се провежда конкурс за най-атрактивна снимка. Така че всеки, който посети фестивал, всеки, който види нещо, което така му стане интересно и успее да улови емоцията и духа на фестивала, ще може да публикува във Facebook или в Instagram с хаштаг Сдружение Книгини и ще участва за една специална награда. Всички инициативи ще бъдат свързани с отношението към книгата и добрите дела. Предвидени са срещи с детски автори. Майя Бочева е една от тях. Велина Димитрова, която е създател на Bookspired, ще направи интересни приказни чини, вдъхновени от приказни герои. След 16 часа е предвидена и фолклорна програма с участието на Юри Крумо, Валентин Велчев, танцов състав Мезра и младежки духов оркестър с ръководител Калуян Трайков. Неделния ден ни предстои вече срещи за по-зряла публика, като започваме от 10 сутринта с доцент доктор Йорданка Манкова, продължаваме с Мадлена Огафари, Людмила Филипова, а пък своеобразно закриване ще бъде представене на автобиографичната книга на Веселин Маринов от самия него в 15 часа на 1 октомври. Заедно с цялата програма усилено тече подготовка и за изложението на антикварни книги. На различни езици, от различни векове, също така и детски книги на различни езици. Абстрактен живопис ще подреди и врачанският скулптор Милен Каменов, а в двора вече е построена първата арт-инсталация, а именно къщичка от книги. За целта са използвани около 10 000 неизползваеми вече книжни издания от инициативата Рециникнигирай. Където децата да могат да идват, да сядат, да се вдъхновяват, пък и всеки друг, който пожелае. Построяването на къщичката са се включили много младежи от селото. Докато редили основите и стените с старите книги, децата проявили интерес към старите заглавия. И за нас беше емоционално, защото с някои от книгите се връщахме в стари времена. Разказвахме им на тях, защото те са по-ново поколение. Докато редим и беше наистина много забавно. В къщичката ще се провеждат тематични срещи. Децата ще могат да четат вътре книги и да оставят различни послания в специална книга. В процес на обмисляне е и друга идея в къщичката да се помещава голяма книга с празни страници. И всеки да запише част от всъщност от една приказка, която да създава всеки един, идвайки тук и пишейки. Той допълва всеки един и да участва в нея, така че може би тук ще е подходящото място това да се случва. Началото на фестивала в първото българско село на книгата Челопек е утре от 13 часа.